за скриншот. Аре да. Опанда хур, бро. Защо не е все още да ми по-по-по? Аз вече съм в играта, да фак. Не ми излезе, аз го според. Окей, найс. Аре. Аз ще си звука на играта. Лампата си гаса ли, бре? Да бе, тук е екстра страшно. Добри колове, добри колове. Защо гейм воля ми промени резолюцията? Ай, на мен! Това е фишер, бре. Абсолютно, бе. Какво да правиш с резолюцията? Направи ме ли факи на ултравайт ми направи резолюцията? Дай, на мен ми промени резолюцията. Отказвам се, няма. Отказвай се, лейки. О, чай! Изри, бай на мелото, това на аут! Не съм цъкал аут и веднъж, мама ти ден. Сахурта е бесна, бро, приеми го, лейки. Чай, окей, стой, оправи се. Екзамен ти на какво са? Що си по-нисък от мен? Хикс. Как крачвам? Ние чакаме в лобито, лейки. Контрол. Прочва е контрол, бе, лейки. Искам да се тук. Аз към це, лейки. О, бро, на то тап в момента, лейки. Да, про ще ги разменна, лейки. Бро, защо actually в този етап, всяка сме ингейм, лейк, контрол менюто за ребайндва не работи по-добре, лейки? Моля проно. Що не проно, бе? Легни, бе. Може би... Нагази се. Може би... Има ли почти тълк? Чай, има ли... Има ли външи? Но имърсив, че... Саза вече е в контролс! Значи на мен не е в Май контрол, няма. само Да. Holy shit, Resident Evil! Ще в Resident Evil 7 инвентара. Holy shit, чек! Цъкни Тап. Шатка е бил колектабъл, лейк, там, което е бил в началото пикъп. Да, аз нещо взех. И да го коректно се. Какво кажеш? Пак ми да интеракт на... Каджува хубавото. Кой до мен? Какви секрет си има ли такова? Кой до мен е тук? Това съм аз. През това ехо просто Странника прекигниша, бро. Кой е? Пенка. Пенка коя? Тралала. Труля май. Шо не пробва, бе? Легни по гъз, бе. Ай, може на тук, лейк, виж ли, до прозореца. Къде си? Йо. Е така. Collectibles. Решит, значи има още така, сиро. Може би това е един от ачивентите. Да ги Така е, намерим лейк. всички. Може би, лейк... чай, може би имаше... Един чиме се казваше Hide and Seek, може би това е, лейк. Може би си променя локациите сега това нещо. А то защото е, нали, нинджа и сега ти бяга, нещо. Тук е в Да, го. Къде? Мивката е? Holy shit. Пак ще фаер? Са къде, лейк? Дефини се меси, защото това при нямаше в мивката, лейк. Ходилник. Тум сахур. Идвам. Окей, това е най-рер ачивмента, лейк, ако го направим, лейк. И ще го направим без гайда, лек. Ние мога да направим гайд. Без гайд, лейк. Сега ни ще направим гайд. Тук за букука на предната врата. О, да. Huge. Троги намира, лейк, всеки знае. Тук на дивана. Маля. Holy shit, бре. On fire, лейк. Аз ректик моят зум, имате, лейк. Това е Game Changer. Това е definitely experience, бро, с тази музика. Сахур. Може се крие още, лейк. Тралала. Сахур. Бре, сега е Роки трудно, бре. Вчерата, Така как е, това стана малко би е трудно. намерил добър хайдинг спот. Така е, лейк. намерих го. Локи. Къде? Тук се вижда лек под ваната, че. От ваната? Да, виж, тук се въртат се. Не знам, минах леко го видя. Чей, аз не го виждам, лек, също. Тук. Тук дет ме крака.
Виж ли, ето тук Тука. под ваната. От вратата мога го виж под ваната. Ето тук от вратата. Намерих Чай, чай, следващото, чай. е тук е. Не, че, стой, тука? Тука, я мръдим да видя. Било е вляво, окей, бро, окей. Аз викам, че е под ваната. Къде е следващото? Тук е следващото, Тука. е тук. Да го Христо. Holy shit. Така, найс. Айла. Тролела. Под Просто какви дивана. са тези песни, бе? Не съм ги чуя. Окей, не е под дивана. Са хуй. Low-key engaging, бро, не знам. Тук, при шкафовете на предната врата. Йо, взел го! Good comes? Че? Гардероба при предната врата. Отгоре. Отгоре, лейк. Ясно. Взехме чимета! Да, бе, бро! Holy shit. Мога да правим един рън без него да видим как. Не шупиш. Това звучи като някакъв Invincible Edit, брат, тази песен. Жо, изключи ли съм си гърба? Какво? Изключи ли съм си гърба? Виж как изглеждаш, така, лейк. Те показва Betty change the RS achievement into the most common just like getting it. Така е. Попнахме му реритите, бралей. Брой, свер, че това беше при 7,5%, сега 7,7% рерити, лейк. Аре. Holy shit. Той ли? Май, той е лоудинг скрин. Мале, бързи лоуд таймо е, Така е. Близинг Holy shit, вижте на бето! Holy shit! Това не е... Това не е крауч, бро. Това е сядане. Това не е крауч, това е сядане. Така е. Тап за инвентар, окей. Това е като утракъл, бро. Къде си, бе? Жозо, това е като утракъл, трябва да скрие така. Туф. Окей, вземи. Гледай. Какво? О! Къде? Видяхте ли го това? Да, аз го видях. Не съм го видях. Бро, имаше такова. На каунтъра. Виж. Ето, Асасина. малката капучина асасина, не, къде това? Това е капучино асасино. Това ли е първи ачивмент? Не, Не, само трябва трябва да много ги са намираме. Трябва да ги намираме са останалите. Стой. А целта на играта какво е? Какво правим тук? Това ми изглежда На като прозор- стратегия. Големия... Е така на прозорец. Та-та-та. Така. Слушай, къде беше? Виж, че не прозорец, аз не го виждам. На прозореца, бе? Ти взели пората, бе? Да. Да не ги сменят. Не ги смеят. Дали верно? Не, мен ми пога, защото аз не съм го за... Да, са... Къде беше следващото, бре? Защо е чул по-добре в другата си? Излязох от мапа! Как? Да. Тук има в мивката Къде в е? Тук банята. има две стаи. Мивката в банята. Да. Чай само Излязох искам. от мапа. Къде си ти, бе? После Къде си хладилника. те пак ръвно, Излязох бе? от мапа, бра. Излязох от мапа. Не, че Е, е тук е за... вратата, бра, аз съм тук. Чай, аз съм на ключалката, аз съм на Това е за ключалка, бра. вратата. Аз си наклони главата напреде, надолу, Тя ле. е експортна мапа, виж кой има там. Виждам го тук през малко една цепчица. Мамо, виж риската как се показва. Виждам ти крака, бра. Аз съм поел това дете за чемпионката, бра. Бро, out of bounds? Holy shit. Оли, ще чай. Да видим какво скрим. Ти виж ли? Ти на прозореца ти. Какво къде? Кухните.
жуката. Коя е тази Окей, още планета, един, бе? още. Това е Сатурнита. Сатурнита, бре. А, аз съм последния фила, само кофата. Сахури има ли, лейк? Намерих... Secret key намерих. Кой води Oh, shit. Сахура тук, брат? Как може да го доведеш, човек? Къде ще търсиш майка ти навън извън тази ограда, човек? Кой го води тук с... Некой има ли Я последния се Сахур? Аз трябва ми кофе, намерих Secret key Окей, също, лек, окей. пробвизах Secret паркур. Така е за А, Secret Сахура Parkour. при мен е факт. Аз търся в момента кофа, лейк. Стой. Тук има някаква заключена барака, човек, и не знам как да отключа. Какво катинара ли има просто не е, не? Не знам, има да бъде тук, не знам, някой е при мене. Някой е при тича в момента. Това кое е? Това кое е? Аз качам, лейк. Окей, Окей, това Не аз е. съм. знам дали скачаш. Аз. Има Окей. една кола тук. Да, Окей, това си имам. Окей, Да. за коя брака казваш? Бро, бегай, бе, Сахур. Влезнеш е тук. И тук има барака. Тук май Тема, имаше че се кофа. изпутва. О, това може би е Secret Да, Key. Secret Key. Да, това е дефинитивно Къде, Secret Key. Тук Чай. Тук е вътре, чай, че не знам къде. Некой си пред вратата да е гайд, лейк. Окей, Окей, аз ще го намеря, лейк, ще се върна. Аз съм на портата, дето сме такова. Където Ясно. Къде влязохме, влязохме, райт. да. Аз идвам, лейк, окей. и ще откарам, лейк, стой. Кой е до мене? Това Христи ли си? Това съм аз, да. Окей. Окей. Аз съм при Тунк. Сахура е при мен. Къде си? Аз съм на Окей, врат портата. я го подмини, ете. Окей, само следвай. Тича. Тичам, следвай, лейк. Чай, че няма Дай. Да, о, факт, къде е ден. Не, файна. О, на 10 ще писам. Не умирай, трябваше. Виж, Стара се. ще те бодигард. Бро, Холи боди. мале. Честно. Спокойно. Окей. Къде да гледам? Аз влезнах в нещо. Роди ми в нещо влезе. Кой не липсва? Липсва Аз емо, се къде движа са? бавно, защото гледам тази путка. Но двете. Само ако трябва да я гледа. Гусини е тук, бро, лейк. Вие къде сте? Къде е вратата? Нагоре ли се качих? Ето виж, Не. падна дървото тук. мога да скоча. Че, емо, Къде сте? Аз съм на този гейт, дето ходихме нагоре. Не, там, емо, е тук, виж, е тук. Да, Holy да. shit, мапа се променя, бра, с времето. Така е, бро, лейк, адаптив е, лейк. Това ли е Adaptive е? Е, Не, Сахур! емо, Тунга падна! Да, така. Момчета, Тунга! Yes. Не! Чай, Аре, ясно. викаш, Я се нареди, искам Аз снимка. се моли. Че го скриша. Тунга е мъртъв. Емо, седни до чак, искам снимка. Holy shit, бро, лейк, Грусен, бра. гледайте го. Кой мръда, бе? Ходи, бегай, бе! Бегай! Чай. Не взех снимката, бегай там. Е така. Оп, Трябва да оп, клекнем, ето. трябва да клекнем. Не, сета. А сега ми як клекна така, лейк. Да, носите. Окей. Някой друг Нека ще да стане, нека да, аз искам. Ясно. Тум, Готово, някой друг? Някой друг ще прави ли снимки? Аз ще спра снимки, че... тум. Окей, ара. Аз искам съм първ. Един не стига да направи снимки, брат. Всички изглеждаме еднакво, ареси. Нека... Кой ще помни кой е? Да, първек. Окей, готово, ара. Да си бегаме. Гузини. Къде е гузини? Шшш. Гусинка. Ето. Къде го е? Аз не го вижда. Зад камъка. Ето го. Yes. Оли, ще те го. Holy shit. Йоу! Вижте! Holy shit! Гузина. Бъди го си, не си! Да, бе. Абсолютно Трябва ли това да е най... Ама снимка. Един да стигне там, брат, фотошопва останалите, буквално изглеждаме еднакво. Така е, изразваме. Кой ще застане така? Някой да застане. Някой да се снима един... така става леко. Един да застане на 3 позиции да направите Чай, 3 чай, скриншота и чай, после се наслага. Христо, ето тук, ето тук. Аз ще крауча така зад него. Нека да стане пред мен. Окей, така. Да, А, така. снима. Окей, готово. Снима. Окей, бързо размени се. Искам аз да снимам. Крауч. Чай, трябва да се видя крокодил, бумардил. Я ме погледнете на мен. Към мен, не, аз съм този, който снима. Окей. Good enough, like. Че, моля? Че искам и да снимка, Така, че... Искам то Готово, пътя да съм и аз съм първи. тук. Окей, супер. Ще да правим. Прави го.
W. Че, искам горе, ако всички ще се качим тук. Окей. Е. Оп. Дай го Пусни. Стой се, гледайте всички, така. Е, туф. Че моля фана малко и от бомбандиро лицето, но... Така, окей. Смяна. Окей, да. Я ще трябва да Дай. Окей, готово. Смяна, бързо! Как спреш скриншот, бре? F12. Е12. Окей, кой иска смяна? Смяна, аз. Да, аз крочу. Окей, крачи, ти къде си? Дай, гледай, не... Пред тебе Не гледай, не го мисли. Гледам, Готово. Окей, найс! Супер, излиза от играта. Алтефър. Тим да ни 116 минути. Holy W. shit, бре. 17. И на Edge. 58 Аз съм 117, holy shit, 3 минути оставя. Ей, просто гледат как се зарифа на